Разликата обаче между двата клуба през изминалата кампания за началото на плейофите беше 17 точки. Сега уме Емануел с възможност да отбележи попадение. И да намери Тони Тасев. Топка, която изкара Тони Тасев от наказателното поле. Все пак добра комбинация в бяло. Топката на Ердан Тобак завършва в обятията на Хидет Ханкич. Загуби от Черно море, загуба от Левски, равенство с... Сега рикошет! Топка, която преминава много-много близо до целта. Много човека са много асистенции. Тони Тасев за топката получава. Добра атака на Славия. Ой, удар и Калин Иванов отбелязва първото попадение в този матч. От ефето, че Славия успя да възвърне паритета в играта и тук да се възползва по най-добрия начин от тази ситуация. В нито един момент футболистите на Ботев не бяха подготвени, както видяхме при късно. Между трима и Исак Соле. Страхотен рейд. Още един преодоляв футболист. Удари спасяване на Ханкич. Соле ще стреля. Исак Соле. Сега възможност. Вуцов пръв до топката или не? Огромно решение предстои за Георги Давидов. Въпросът тук е, че Светослав Вуцов получава червен картон. Мохамед Брахими беше готов да атакува подобна топка. Няма червен, има жълт. Сега обаче, какво се случва на терен? Страхотен пас. Ивелин Попов с подаване в близост до гол линията. Вуцов се намесва. Секулич. Комбинация с Ивелин Попов. Опит за подаване на Ивелин Попов. Важен шпагат на Керчев. Сега добър пас. Греда за Ботев. От десния страничен стоп на вратата на Славия. Ивелин Попов. Ще стреля Ивелин Попов над вратата. Възможност сега за Ботев Бол Янис. С малко късмет топката стигна до него. Подаване към Ивелин Попов. Шанс! И отново футболист на Славия прави така, че Ботев да бъде много близо, агонизиращо близо до гола. За малко остана по топката Ивелин Попов. Бол Янис. Ново добро действие на Бол Янис. Остра топка. Вачуков ще стреля. Спасяване с крак.